Светът на спорта с Радост Василева. Днес на 3 март Светът на спорта посещава боксов клуб Лъвовете. По случай националния празник, малките лъвчета са се събрали на извънредна тренировка, за да покажат силата и борбеността на българския дух.
Тук видяхме единственото момиче, което е на тренировка по бокс. Защо Натали е избрала бокса като спорт, ще разберете от нея. Здравейте, аз съм Натали Карангелова, тренирам от 3 месеца. Бокса много ме влече и много ми харесва. Помниш ли твоята първа тренировка тук? Кое е нещо, което те доведе в боксовата зала? Да, няма как да я забравя. Аз имах голям интерес към бокса и исках да разбера какво точно представлява. Подходящ ли е бокса за момичета? Да, даже го препоръчвам и на другите момичета, защото той отвлича вниманието ни и поддържа тялото ни във форма. След като се включихме в тренировката по случай 3 март, задаваме няколко въпроса на основателя на боксов клуб Лъвовете Георги Караколев. Как се роди идеята да създадеш боксов клуб тук в Петрич и откъде идва името Лъвовете? Здравейте, аз съм Георги Караколев, треньор по бокс в боксов клуб Лъвовете. Реших да оставя боксовия клуб, защото това е мечта от малък. Петрич е родния ми град, за това си го направя тук. Смятам, че има много талантливи деца, но нямат шанс за развитието. И затова реши да създадеш боксов клуб тук. Да, Преди колко време го създаде? Да, от ноември месец, 19 ноември започнахме първа тренировка. Как се развива клуба през тези месеци? Много добре, много добре. Много съм доволен от всички деца. Всички се раздават. Колко деца тренират? Много, около 50. От всички възрасти? Да, от 4 годишни до 40 има и голями. Забравихме да споменем, че ти си бил активен състезател, нали така? Да. От 10-15 години се занимавам с бокс. Шампион на България съм. Бил си в националния отбор? Да. Какво е усещането да излезеш на ринга и да представяш България? Невероятно. Да, усещането е невероятно, супер. Виждаш ли деца, които са готови да тръгнат по твоите стъпки? Да, има много деца, има много състезатели. Готвим се, даже сме домакини след 3-4 дни. Тук в Петрич имаме състезание за младежи. Ще участваме с 4 боксера. След това състезание, то приключва на 10 март. На 12 март заминаваме с юношите, юноши младша възраст, 15-16 годишните, пак с 4 човека за Кърджали. Пак на републиканско първенство. В кои категории ще се състезават те? Значи първият е до 46, втория в категория до 57, третото момче е до 66 и последния на тежка категория. Какви са ти очакванията за там? Медали. От всички очаквам медали от 4-мата. Как протичат тренировките? Само това, което видяхме или Всеки ден правим различни неща, всеки ден правим различни разнообразия, за да може да е интересно и за любителите. по колко пъти в седмицата тренират? Всеки ден тренираме без неделя. Тренировки се провеждат от 18 часа и от 19:30 на две групи, че няма как да смогваме на една. Събота тренировката е една от 11 сутринта. Откъде идва името Лъвовете? Така решихме, събрахме се с приятели и решихме това да е. Взехте общо решение Да. това да е името. Да. Разкажи ни малко повече за това, защо избра точно това място и как се справиш ти с него. Ти ли сам си направи залата? С помощта на родителите ми само, да, всичко само с помощта на родителите ми и приятели. Никой друг не ми помага, само се оправям тук и това е. Стига ли ти това място за тренировки, да тренираш децата? Под началото да, но вече е тесно. Трябва скоро време се търси нещо по-голямо. Коя е най-голямата ти мечта за отбора? И като за начало искам да вземем купа. А в бъдеще, как виждаш отбора след 5 години? Много добре, много. От първите отбори в България, ако продължаваме така, на много високо ниво. Какво искаш да кажеш на всички, които се колебаят, дали да изберат бокса и дали да се насочат точно тук в Петрич? Все пак много деца отиват по другите градове. Тук могат ли да се реализират? Да. Вече могат. Да. Категорично. И бокса е спорт за разтоварване, за забавление, прави много забавни неща, както видяхте на тази тренировка. И могат всички да... Всеки се представят, като чуват бокс чупване на носове и някакви такива работи. Не е така. Не е точно така. Имало ли инциденти тук в залата? Да, случат се такива неща. Да. Но пак не е страшно, всичко минава. Няма грижи. Кой е най-голямият ти спомен от откриването до сега на залата, който никога няма да забравиш? Всеки ден няма спомен, може така кой е най-голям. Всичко става спомен. Всичко много ме е забавно тук с децата и супер се чувствам. Лесно ли се работи с тях? Да. Смятах, че ще е много трудно, но супер. Когато го правиш желание, всичко е лесно. Честит 3 март!
Вие бяхте със спортното предаване на Благоевград Нюз, светът на спорта, с водещ Радост Василева.